А след Лудогорец и Ботев Пловдив, сега се насочваме и към третия по сила клубен футболен турнир, Лигата на конференциите. Там Черноморе и ЦСКА 1948 също имат работа за довършване. Моряците записаха нулево равенство в първия си двубой срещу израелския Бершева. Гостуване, което се игра в Ловеч. Домакинството пък на тима на Илиян Илиев ще бъде утре в Разград. Именно там е и още един от нашите колеги Ангел Плещов. Много работа им отворихме днес. Геле, здравей! Кажи ни какво очаква Черноморе в лицето на Поел Бершева и какво пък ние да очакваме от тима на Илиян Илиев? Здравейте от Разград в Черноморе, както и миналата седмица се готвят за един изключително труден матч. Това, което е най-доброто за хората на Илиян Илиев, е, че те преодоляха това временно стъписване първите 15-20 минути в срещата и оттам нататък дори можем да кажем спокойно, че успяха да наложат своята воля и вярвам, че това ще им даде много самочувствие преди утрешния двубой. Нещо, което ми направи впечатление, тъй като имах възможност да попитам и двамата треньори, дали мислят за дуспи, дали се подготвят за такъв сценарий. Попитах ги за някои странични фактори, като например, че Черноморе води се домакин в тази среща, но няма да може да играе на стадион на Тича. Питах също така и за подкрепата от феновете. И двамата треньори бяха категорични. Този мач ще се реши само и единствено от футболните достоинства, така че и в двата лагера са изключително концентрирани. Струва ми се още и миналата седмица се видя, че отборите и са с доста изравнени сили. Така че изхода на утрешния двубой е наистина непредвидим. А относно това, каква ще бъде атмосферата, направи проверка малко преди това включване. Над 2000 билет са продадени преди матча, а иначе на него се очакват над 3000 души, защото знаете, обикновено интереса се увеличава в часовете преди срещата, така че ще има много гореща подкрепа. Голяма част от пропуските за централната трибуна сектор В, казано с други думи, са продадени. Доста е сериозен интерес и към трибуна Моци, тази зад едната врата, където пък вероятно ще бъдат и някои от най-горещите привърженици на моряците. И общо взето се очаква наистина да бъде една много вълнуваща вечер и с надежда Черноморе да излезе краен победител. Доста критики изрази Илиян Илиев след равенството срещу Апоел Бершева в първия двубой. Ти имаше възможността сега да разговаряш с него, но на къде той насочва фокуса на внимание? Кое е основното, което моряците трябва да променят? Може би да влязат в самия матч с не с такъв респект към противника, както беше в първия двубой? Изобщо, кои са слабите места, които наставника начерта? Много добре го каза, чисто психологически ще бъде много важно за Черноморе да влезе добре в двубоя, защото, както казах и по-рано, имаше едно моментно стъписване миналата седмица. Не бяха изминали и още 50 секунди от началото на двубоя и Апоел Бершева оцели града. Това можеше да прати матча в съвсем друг колово. Радващото е за Черноморе, че това не се случи. А иначе, като особи места, Илиян Илиев не назова конкретни такива, но както и нашите зрители ще имат възможност да чуят. Черноморе ще трябва да прави това, което прави обикновено, много да се влага в играта без топка, максимално да скъсява, да бъде агресивен, защото може да бъде сигурен, че от другата страна Апоел Бершева ще прави точно това. И в крайна сметка струва ми се, че отбора на Илиян Илиев успя да види, че дявола не е толкова черен, както се казва. Аз това имах възможност да го обсъдя също така и старши треньора на моряците. Защото Апоел Бершева има 77 мача в евротурнирите през последните 10 години, докато Черноморе от 2015 година не беше играл. Но се видя след първите 15-20 минути, че разликата между двата отбора не е толкова сериозна и този съперник е напълно преодолим. Така че, казвам възможно най-синтезирано, чисто психологически ще е важно как Черноморе ще излезе в този матч, но моряците ми се струват подготвени, пък и да не забравяме, че все пак Илиян Илиев ще си е свършил добре работата. И финално, понеже и с Боби малко по-рано говорихме за домакинския фактор, за феновете, имайки предвид в каква крепост се превърна стадион Тича във Варна за Черноморе през изминалата кампания в ФБет Лига, имайки предвид обстановката и феновете на моряците там, колко голям негатив е това всъщност, че Разград ще домакинства извън на морската ни столица? Колко голям ущърп е това за тях?
Определено няма да е също, тъй като Черно море наскоро успя да запише още едно много сериозно постижение. 20 официални двубои на тича без загуба. Да, тук ще има фенове 3000 души, че може да са повече, могат да станат и дори 4. Но определено няма да е също като дома. Това определено психологически подсъзнателно ще въздейства на футболистите. Но тепърва предстои да видим точно какво ще стане. Добрата новина за Черно море е, че Илян Илев също го спомена в своето интервю. Тревната настилка е много добра. Моряците ще могат да играят своят бърз и агресивен футбол. Но ви предлагам най-добре да чуем от първо лице какво каза старши треньора на Черно море. Господин Илиев, на първо място най-обичайният въпрос в такива моменти е: здрави ли са всички футболисти? Има ли някой, на когото няма да можете да разчитате утре? Нямаме контузини. Единствено под въпрос е Уестън. Знаете, старата контузия, където имаше, и другите са. Нали, от матча нямаме някакви поражения. Така че се надявам утре да се възстановим от предния матч и да сме готови за утре. Достатъчно свеж ли отбора, тъй като двубоя утре може да отиде и отвъд 90-те минути? Вижте, понякога, нали, като имаш през 3-4 дни матчове, се влиза по-лесно в ритъм. Надявам се да това да е така, да е в случай. Това беше един от следващите ми въпроси. Самият вие на коя програма сте почитател? Тази през матчове през 2-3 дни или да има цяла седмица, за да може отбора да се възстанови, тъй като едното и другото си имат плюсове? Вижте, зависи, ако има... Естествено, че искаме да играем през 3-4 дни, през останалото време, нали, тренировките са по-такава ни вълнуващи, но като се натрупа по-голям период от време, в който сега е през 3-4 дни, и трябва някакъв период на почивка. Но в случая виждате, че ние не отлагаме матча и вървим напред. Може би сега след нашия матч, като се изигра и тук, прибираме се в петък сутринта, примерно след матча, в събота трябва да пътуваме за София. И дай Боже да продължим следващото ни пътуване за Чехия, малко ще казвам, дай Боже, не слагаме каруците пред коня, така че. Но ние се концентрираме днес в матча и сме концентрирани, така футболистите показаха в предния матч концентрация, борих се до края, не можахме така да запазим някои хора, които имахме така идея да ги запазим при по-благоприятен резултат по-рано. Това е, както казах, да, нали, в това, което сме го правили и друга година, за 3-4 матча да се влезем в нормалния ритъм. След първия матч с Апоел споменахте за известна предпазливост за вашите футболисти. Работихте ли това нещо утре да го няма? Вижте, то е несъзнателно, в смисъл вътрешно. Така че установката от матча, надявам се да има доста наши фенове. И така да, ако има, както винаги има тръпка преди матч, да премине по-бързо. Треньор на съперника само преди малко каза, че те не тренират дуспи. Вие тренирахте ли, тъй като това е вероятен сценарий? Не сме тренирани. Нямахме време да тренираме нещо друго, тъй като матча играхме в понеделник, вторник възстановявахме и днеска сме тук. Казахме, че съперник, особено през последните години, има по-голям опит в Европа, но вие през второто по време на първия матч успяхте да наложите своята инициатива. Това дава ли ви самочувствие, че и утре можете да се справите да излезете краен победител? Ами естествено, че първият матч показа, че на моменти бяхме равностойни, на моменти те имаха преимущество повече първото, на моменти ни второто. Така че факт е, че има така доста голяма група от добри футболисти и, нали, практикуват добър футбол, подават се добре, но трябва да отчетем и заслужено на нашите футболисти, които след 15-20 минута се отърваха така от малко скованост и се противопоставиха добре. Така че, естествено, че сме тук, ще се опитаме да направим всичко възможно да зарадваме нашите фенове и нас самите и да минем следващия кръг. Но знаем, че няма да е лесно, защото са отбор, който има опита в турнирите и миналата година, ако се спомняте с Левски, втория матч в София беше на по-добро ниво от първи. И финално, след матч с Септември, записахте още едно постижение. 20 домакински матча на тича без поражение. Сега вашите фенове ще бъдат тук, ще бъдат много, но сигурност няма да е също като у дома. Но все пак, очаквате ли това да бъде един от основните фактори за това Черно море да продължи напред в утрешния ден? Основният фактор е да играем
компактно, да скъсяваме дистанцията, да сме агресивни на единоборствата, да използваме празните пространства или да ги търсим празните пространства с топка и без топка. Така че това са основния фактор, а не толкова, че не сме губили от толкова време вкъщи, което е похвално за усилията на всички, както и на футболисти, треньори, така и на фенове, да са за такава обстановка, но се надявам утре също да имаме добра обстановка на един добър терен, както е тук. Освен треньора на Черноморе Илиян Илиев, един от капитаните, един от най-опитните играчи на моряците, също говори пред Ангел Плещов, Васил Панайотов, който сподели очакванията си за утрешния двубой. Васко, на първо място, каква е обстановката в Съблеканата? Какво си говорихте с момчетата в тази седмица между двата матча? Ами, обстановката винаги е добра при нас и така позитивна. Ами, не сме говорили много за матч, който предстои утре. Първо бяхме концентрирани върху първенството. Свършихме работата там и от вчера сме концентрирани и мислиме по какъв начин и как най-добре да изиграем матча, за да продължим напред. Каква е ролята на опитни футболисти като теб в такива моменти да поддържате баланса в съблекалнята? Всички да с хладен ум. Ами, ролята е голяма, най-вече така да сплотиме колектива от към чужденци, по-млади и по-опитни, за да сме едно цяло, защото ние знаем, че нашата сила е колектива и така гледаме всички да сме равнопоставени и всеки да се чувства добре и да дава максимум от себе си за отбора. Миналата седмица малко по-трудно начало, но после пък взехте инициативата. Видя ли се, че, как се казва, дявола не е толкова черен и той съперник е преодолим, макар и много силен все пак? Ми да, гледахме и така всички бяхме на едно мнение, че така първото по време, може би защото първи матч от доста години насам в Европа за Черно море, бяхме по-притеснени, но така второто по време показахме част от играта, която иска да вижда и треньори, и нашите фенове. Надявам се утре от първата минута да покажем лицето на Черно море и да изиграем един много силен матч и да отстраним отбора на Апоел. Утре ще има хиляди ваши фенове тук, да, матча няма да е натично. Възможно ли да се почувствате до някъде у дома вече с горещата подкрепа на вашите привърженици? Ами, надяваме се и това зависи от нас, от футболистите, да покажем лицето, което треньора иска и феновете, и така те да не подкрепят до край и ние да не се предадем и да ги зарадваме така с едно класиране в следващия кръг. Успяхте ли да съхраните силите, тъй като до преди часове имахте официален двубой, а утре предстои още един и то много важен? Със сигурност, а пък и това ни е професията, няма място за оплакване. Идва следващия матч, всеки трябва да е готов, да даде максимум от себе си и най-вече така отбора да излезе победител. За Дуспи, подготвяте ли се? Мислите ли за това? Мисля, че никой не мисли за това. Всеки иска така да даде максимум от себе си от първата минута, както казах, и така в 90 минути да се поздравим с успех. Какъв ще бъде този успех, ако трябва да прогнозираш? Аз не съм човек по прогнозите. Искам Черно море да продължи в така другия кръг, защото така този колектив и отбор, граден с доста години, заслужава това нещо.